Чакайте и ви! Ето, Господи, искаме да се смириме пред Твоето присъствие. Искаме, Господи, да се станем в Твоето присъствие. Искаме, Господи, да се наслаждаваме, да се насладиме, Господи, на всяка минута, на всяка секунда, Боже, да се насладиме на всичко това, което Ти ни даваш, най-вече да се насладиме, Господи, да се насладиме, Господи, на секундата, на минутата, която Ти даваш, въздух, дихание, Господи. Наистина сме Ти благодарни, Господи, за всичко в живота ни. Наистина сме Ти благодарни, Господи, за братолюбието, за единството. Благодарни сме Ти за това, че Ти даваш дарове от небето. Благодарни сме Ти за това, че Ти изпрати Святия си Дух, че Ти ни озаряваш и ни постояваш и ни подаряваш, Господи, всичко това, което по Твоята воля ни е добро за нас. Наистина Ти благодарим и за това, че ни подаряваш всеки нов ден, в който ние да се движим, да съществуваме, отваряме очи по Твоята милост, живееме по Твоята милост, служим по Твоята милост. Всичко е, Господи, от Тебе, чрез Тебе и за Тебе, Господи. Слава на името Ти, Исус. Утро е, как очи отвори, че с милостта Ти вечна ще ми живея. Утро е, как очи отвори, че с милостта Ти вечна ще ми живея. Ето, благодаря Ти за всичко. Ето, не Те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля Те аз. Ето, благодаря Ти за всичко. Ето, не Те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля Те аз. Никой няма силата Твоя, никой няма славата Твоя. Ти си мой цар и Ти, покровител мой. Никой няма силата Твоя, никой няма славата Твоя. Ти си мой цар и Ти, покровител мой.